Всъщност от нас тръгна цялата идея да се създаде едно място за срещи, тъй като местата за срещи в града вече са до някаква степен изчерпали своите функции. Отгоре погледнато обръщам към камерата. Цялата инсталация да има формата на звезда, някакво звездно място или в отделните лъча да приемат функциите сядане, маса или по-високо сядане, бар, едно мобилно място за сядане, което може да се прикрепи към другите, да се ползва като табуретка и последния лъч всъщност е козирка. Може да си пускаш музика, да си пускаш осветление, може да си направиш снимка, може да наблюдаваш човека, който чакаш да пристигне през интернет, дали е пристигнал. Ние, Кинетик, правиме заедно с Роботев задвижването на моторите и връзката с интернет и това те да имат хореография, да не тръгват всички заедно, да тръгват по различни ситуации. Този кабел захранва цялата инсталация, в смисъл осветление, музика, движение и така нататък. Кухит, специално ролята ни е да се взимаме участие всъщност в опаковката на цялата инсталация. Това да работиш с толкова екипи, да координираш всяко нещо. Ето, когато липсва организацията, какво се случва? Различно е като усещане, различно е като възприятие, по различен начин можеш да се чувстваш и най-вече това, че ти сам можеш да контролираш дали да си он или да си оба. На човека му е мръзнало да бъде зрител. Най-важното, което ще направи това място легендарно е това, че човек ще бъде първопричината да се случи нещо там. И светлината, музиката и снимката накрая Ще създаде предпоставката за легендарните срещи, оттам нататък колко легендарни ще бъдат те, зависи от участниците.